Не съм оптимист, защото тази зелена сделка, която ние все по-често чуваме и коментираме, при нас няма яснотата свързана с нея. Ще изпуснем влака и както вече се очертава, лека по лека ние го изпускаме с тази невъзможността, например, да се финансират проекти чрез банкови заеми за изграждане на бинарни газови блокове. Все пак тук, нали, живеят хора, не сме животни. Има деца, както виждате, тия деца го дишат това нещо. Да не говорим, че доста хора страдат от, нали, онкологични заболявания. Това, което ние възнамеряваме да направим и това, което е и наша политика, и наша цел, и ясно отразена и в проекта на енергийна стратегия, в интегрирания план климат енергетика, е до 2030 година ясно сме посочили, че тези централи ще продължат да работят и ние ще разчитаме на тях. Дали обаче ще се случи точно така? Държавните мини работят 24 часа, за да захранят трите големи теца в околността. Спецификата е, че тези тецове могат да работят единствено с въглищата, добити в мини Марица Исток. В случай, че тецовете не работят, спират и мините. А защо те могат да спрат? Отговорът е прост – пазарна икономика. След влизането в сила на изискванията по зелената сделка, държавата няма да може да подпомага централите при закупуване на емисиите парникови газове, с които те замърсяват. А това означава, че цената на тока от тецовете ще стане неконкурентна. Държавната ТЕЦ Марица Исток 2 вече се сблъска с този проблем. Тя е част от свободния пазар на ток и е по-изгодно да не работи, отколкото да бъде пускана. Останалите три централи в комплекса за сега разчитат на други опори. Американските на дългосрочни договори, брикел на помощ от държавата. След като договорите съответно на двете американски централи изтекат, разбира се, те сами ще преценят каква политика да предприемат след това. Няма икономически субект, който да бъде задължен да работи, ако той генерира загуби. А през това време работата в мините продължава. Ние реално произвеждаме около 35-40% от общата електроенергия на страната. Тоест електроенергията, произведена от въглища, които се дават от нашите рудници. В рудника работят 7300 души пряко в производството, които обслужват територия, която е два пъти по-голяма от тази на София. Производството в годишен аспект по добив на въглища варира съответно от заявките или консумацията на електроенергия, която е необходима за държавата, варира от 25 до към 30 милиона тона въглища. Освен пряко заетите, косвено с комплекса Марица Исток са заети близо 100 000 човека. Аз като синдикалист виждам за тези цифри живи хора, семейства, които имат деца и които някак се им взимаме бъдеще. Много пъти сме казвали и продължаваме да го повтаряме, че комплекса като цяло трябва да има да има реален план. Трябва да има краткосрочна визия. От организацията не са доволни от новата енергийна стратегия, защото тя не дава яснота какво ще се случи с въглищните централи и мините. До тук имат само една заявка, че ще продължат да работят. Но никой не говори за модернизация, нито мисли за алтернативи. То не може като кварталната бакалия днеска да го затвориш и да го отвориш след известно време. Логично, човекът, който отговаря за зелената сделка в Сдружението на общините в България, е кметът на Стара Загора. По този повод той имаше и среща с ръководството на мини Марица Исток в понеделник. Какво е обсъждано на срещата и какви са алтернативите за региона, така и не успяхме да разберем, тъй като кметът не пожела да застане пред камерата ни. В региона обаче се мисли все пак за алтернативни проекти. Трябва да продължим да се борим с всички усилия, да отложим максимално дълго във времето това да не се случи, а междувременно нищо не пречи ние все пак да търсим алтернативи. Всички знаем, че рано или късно ще се наложи да направим този преход, дали частичен, така или да се надяваме, че и всъщност и да работим за това да бъде частичен и да не понесем съответната социална цена, да не платим най-високия данък, да платим с безработица или с така по-нисък жизнен стандарт.
А това може да се случи, защото по данни на местния бизнес, близо 800 от фирмите в региона са пряко свързани с дейността на мините и тецовете. Не малка част. Може би около 10% от фирмите в Стара Загора работят на територията на Мини Марица Исток. Ако, примерно така както е предвидено, след 25-та година да настъпят катаклизми в производство на ел енергия, и специално за Мини Марица Исток, за региона това ще бъде пагубно. Но аз бих казал, че ще бъде пагубно и за държавата. Фирмите очакват държавата да е тази, която да поеме инициативата. Бизнеса по-лесно от държавата ще се ориентира и ще тръгне да работи, докато държавата, нали, работи в някакви макро такива рамки на много пари, 2 милиарда, 5 милиарда и т.н. Нашият план е много ясен. Това, което трябва да се знае, е, че ние ще разчитаме на тези мощности за в бъдеще, тъй като те са основни, базови мощности. Разбира се, ние ще разчитаме при стриктно спазване на европейските изисквания по отношение на опазване на околната среда, защото знаем колко важно е преди всичко здравето и живота на хората, така че ние работим в тази посока. Държавата обаче няма план Б. Визията се изчерпва до максимално удължаване на живота на мините и прилежащите централи. Ако те искат да се модернизират или да сменят използваното гориво, трябва сами да го решат. Мината ще продължи да генерира много сериозни загуби, ако не се реформира и не се предприема политика за редуциране на разходите. При положение, че цената на електроенергията е толкова висока, а това, което се очаква е, че тя ще продължи да се увеличава, стават неконкурентоспособни и те ще прекратят дейността си по естествени причини. Най-рано се очаква това да се случи след 4 години. А междувременно еколозите напомнят какъв е смисъла на зелената сделка. Вече много добре знаем, че производството на въглища носи със себе си и големи проблеми, свързани и с човешкото здраве, и с околната среда. От една страна става дума за климатичните промени, причинени от човешка дейност, за които вече много отдавна се говори. От друга страна имаме и сериозен проблем, свързан с замърсяването. Сред градовете, които най-сериозно са пострадали от дейността на четирите централи в района, е Гълъбово. Просто няма въздух за дишане. И се оставаш вкъщи, затваряш се, прозорци, всичко затваряш. Ако случайно се забравиш, нали, прозорецът отворен и да отидеш някъде, нали, на някаква екскурзия и случайно да духне вятър, след това познай какво те чака вкъщи. Освен жител на града, Николов е и общински съветник. От години той настоява да бъдат взети мерки на държавно ниво, които да не позволяват централите да нарушават правилата. Решение не е да се затвори всичко. Решение е да започне да се инвестира в модерни технологии и да се запазят работните места. Това е решението. Не е решение да се правим, че няма проблем. Един от проблемите, за който сигнализират жителите на Гълъбово, е именно това шламохранилище. В ден като този, с много вятър, пепелта се разнася на километри. Не е тайна, че освен въглища в района, една от централите гори и боклуци. Решенията са не да продължаваме да даваме разрешителни индивидуално на всяка централа, които индивидуално да изпълняват изискванията. Тоест, ако трябва да се погледне целият район заедно, за да се види кои са възможностите генерално да се намали замърсяването там. И да се погледна дали някои от централите могат да изпълняват по-строги изисквания, други дали не могат въобще да ги изпълняват. Зелената сделка е нещо, което се случи или с нас, или въпреки нас, така или иначе. И тя трябва да се случи, защото виждането за зелената сделка в Европейския съюз е като възможност. Единствено в България има една нагласа, че лошия Брюксел ни налага някакви лоши условия, за да спре възхода на индустрията ни. Според еколозите алтернативи има, но нагласи за тяхното случване все още не. Защото най-голямото богатство в района на Марица Исток не са въглищата, които си отиват в цял свят, а са хората. Не може да защитим въглищната индустрия, просто защото въглищата не са бъдеще. Има алтернативи. Зелената сделка наистина не изисква спирането на тецовете, но изисква намаляването на въглеродните емисии. Това има своя цена.
Ако България не побърза с плана си за модернизация или алтернативни проекти, може да се окаже, че централите ни няма да отговарят на изискванията, съответно ще плащат повече за емисии и тока от тях ще стане неконкурентоспособен за свободния пазар и непоносим като цена за бита. Тогава мините сами ще трябва да затворят и България не само ще се окаже със ръст на безработните, но и без ток. Ще остане застрашено и здравето на хората в региона, което може да го превърне в поредния обезлюден район у нас.